Как поступить в ВСГО Шмелев? И днешто играем в Найф Фредди 4. И направо започваме. Чувал съм, че тази игра е много страшна. Съм проучвал доста за нея. Ето малко да намалим. Ето първа нощ. Добре, аз знам как си играя, няма смисъл какво да правя. Само искам да не ми идва бони. Мил, в тази игра най-много... Не най-много, да ми просто е така камбанката. Все едно някой е умрял от такива неща. Тя мен ме плаши. Прошъл съм доста за тази игра. Че ако чувам дишане, трябва да затварям вратата. Няма. Добре, от тази страна сигурно ще видим нещо. И дадем един път и тук, че... О, 1 часа. Добре, вече няма да бързам много да пускам това финирче. Не, това не беше. Чух някакви стъпки. Аз постоянно чувам някакви стъпки. Тук нищо няма. Чух някакви стъпки, хора. Чух пак някакви стъпки. Още 2 часа и готово. То не 4 часа, ми ще да е 4 часа.
най после 6. Искам да издържа. Обичахте ли ви чу? У нея малкият вече. Хора, обичахте ли ви? Едка сега ще ме уби или не? Хайде, 6. 6. Ето. Най-после. Но да, това го знам. Хора, това нещо мърда, като дойде до ето хикс, където виждате, ще ни убие. Ние трябва да светим, за да не отива никъде. Хора, това ще е последното, което е и повече. Както сте видяли заглавието, в нас... нещо Фредди хаштаг 4. Фредди хаштаг 1. Чувам доста различни шумове в тази игра. Так, 4, 3, 2, 1, 0. И издържах и той. И хора, ако сте забавлявали, ударете по един лайк. И ако това... моля, абонирайте за каналът ми. Чао от мен.